Никой не бива да забравя, че някога и той е бил дете и е имал нужда от обич, нежност, внимание, топлина. Всяко дете има право на тези неща и не бива да бъде лишавано от тях. И без това живота е суров. Защо да не направим щастливи повече деца? Усмивката и радостта в погледа на всяко дете дава много повече удовлетворение от живота, отколкото всички други успехи. А понякога е нужно съвсем малко. Ако можем да мислим наистина като големи хора, за каквито се мислим, трябва не просто да кажем „обичам децата“, а да ги уважаваме като наше бъдеще, да сме способни да им дадем най-доброто от себе си. Достоен живот. 8600 деца в домове. Колко много тъга има в очите им, колко болка в сърцата им, колко хаос в душите им. Всяко дете има право на семейство. Всяко дете има право на усмивка. Всяко дете има право на щастие. Всяко дете има право на целувка за лека нощ.